ויני, קקו חפו שמוצ'ק. קקו חפו ומקפים קלפת. פוקש קקו אמא שופר קטה. איפוקר קטה. נעשה כאלה קקו אמא. קקו אמא. מאמא תוסטה סמיצ'ק די ידיש דיניה. הייתי נפרק גוי אמא. גוי אמא מזרה נעשה כאלה. תעשה ידי דיניה. היא קקו רדוס קקו נשת. Каква радост, какво нещо? Диня. Айде, стискай парчето, Диня. Стискай динята. О-о. Упс. Я не знаю, Бъди, какво ще кажа по въпроса. Бъди, изяри динята. Бъди, изяри динята. Бъди, еда диня. Бъди стана вегетарианец покрай Винсент. Каквото падне на земята, всичко се еди. Да. Каквото падне на земята, се изяжда. Винка, да не се задавиш с тези големите парчета. Хубаво да дъвчиш. Don't give him another one. He's still chewing the big one. Finishing up. I think that he's done now. Вкусна ли динята, Вини? You made a mess everywhere. Я да покажа на мама ръката каква е цапана. Всичко е цапано. Всичко е цапано тук. Ама динята е вкусна. Динята е вкусна. Динята е вкусна. You say that. Диня монстр. Диня монстр? Монстр. I don't know. Унищожител на Диня. You're not gonna be able to say it. You're not pro yet. Advanced. Унищожител на Дини, да. Винко Пинко унищожава Дините, да. Винко Пинко унищожава Дините. Okay. Голяма радост. Голяма радост, Винко Пинко. That was a juicy one. Ама ти почти нищо не изтърваш за Бъди. Али изтървай някой парче за Бъди. Много смешно. Много смешно. Винко Пинко повече изпи, отколкото изяде.